Гърция е лятна и съботно-неделна дестинация за стотици хиляди българи заради огромното чисто море, безбройните плажове и страхотната храна. Но страната може да предложи много повече от това и крие удивителни и вкусни тайни, важна част от които нямат нищо общо с солената вода. Обиколката започва с посещение на село Таксиархи в планината Холомонтас. Добре дошли в региона на Атон. Бих искала да ви кажа няколко думи за събитието Монт Атос Ирия Кузина. Организира се от средата на май до средата на юни всяка година и е разделена на 5 тематични седмици, през които се представят рецепти от древногръцката кухня, морска кухня, вдъхновена от аровете на морето, манастирска кухня, монашеска кухня, инспирирана от Света гора. Кухнята е от незабравимите родни места. Повечето местни хора са бежанци от Мала Азия, от Измир, наричани понтийци. И последната 5-та седмица е средиземноморската кухня, в която се представя гурме на френски рецепти. Организираме този кулинарен фестивал по време на годината, като целта ни е да привлечем посетители в слабия туристически период. За всяка година виждаме, че се увеличават туристите в този сезон и се гордеем с постигнатите резултати. Първият ден е посветен на гъбите. Местността е изключително богата на гъби. Посрещат ни в хотела до село Таксиархи в планината Холомонтас с танци от местен фолклорен състав. Господин Парис Парлиарис, експерт по гъбите, ни разказва за видовете и ни придружава на разходка в гората, където ги берем. Накрая на разходката ни чака почерпка от изпечени на барбекю диви гъби и местно ципоро. Тази обиколка в гората се предлага като алтернативен туризъм. Организира се с местен гид, берат се гъби и може да се направи барбекю на специално направено за тази цел място. Очаква ни пищен обяд с гъбено меню, приготвен с общите усилия на хората от селото. Маунт Атос Ирия Кузина е кулинарен фестивал, който се провежда в региона на планината Атон на Халкидики в продължение на цял месец от 15 май до 15 юни всяка година. По време на най-голямото и единствено по рода си в Северна Гърция кулинарно събитие, вниманието е фокусирано върху местната традиция, свързана с храната, според която хората от областта на Атон оказват чест на земята, като благодарност за нейната щедрост. На този фестивал се смесват традиционните ястия с гурме творения, които винаги са приготвени с екологично чисти продукти, характерни за региона. Официалното откриване на Маунт Атос Ирия Кузина е при вечер на живописното пристанище на остров Амолияни. Посрещат ни всички жители на селото, а облечени в традиционни носии момичета и момчета ни черпят с ликьор и сладки. Женският хор от възрастни жени на остров Амолияни ни посреща тържествено с песен за добре дошли на пристанището на фона на рибарските лодки, огряни от лунната светлина. На богато отрупаната маса са подредени блюда, направени от всяка една от тях с много желание за добро представяне. Ястията са предимно от морски дарове, приготвени по различни начини. Има баници, сладкиши и салати. Идеята е да се представи прочутото гръцко гостоприемство чрез един кулинарен фестивал. В продължение на един месец, на всеки 3 дни са поканени групи журналисти и представители на медии от цяла Европа, които се докосват до ежедневието на местните хора, традицията и храната и най-вече до природата. Остров Амолияни има най-голямата в региона риболовна флота, 7 големи кораба и много малки лодки. Бяхме свидетели вечерта и на богатия улов на риба, сред който и 250 кг акула. Малкото пристанище на Амолияни често служи за отправна точка на морски круизи край атонските манастири. Организиран от Атос Си Круизес, компанията, чийто управител Георгиос Родокалакис е президент на туристическата организация, успяла за 5-те години на съществуването си да увеличи активния сезон в областта с повече от един месец.
Разбира се, усилията на всички от сдружението трудно щяха да се увенчаят с такъв успех, ако не съществуваше желанието им за взаимопомощ, но също и удивителните традиции и красивата природа на тази толкова близка до България, но и толкова непозната област. Уранополи е селцето, което граничи със Света гора. От тук тръгват малки лодки с поклонници, които са дошли с вяра и надежда да посетят Атон. С гостоприемството си към туристите, градчето ги подготвя за тяхното духовно пътуване до Света гора. Също така Уранополис на гръцки език означава градът на небесата, градът на рая, градът, който ви отвежда в рая. Всички, които не могат да стъпят на тази свещена земя, а имат желание да се докоснат до нея, макар от разстояние, имат възможност да направят 3-часов круиз край бреговете и да видят част от манастирите от към морето. Света гора е място с изключителна, девствена, красива природа. На края на ръкава внушително се извисява планината Атон със своите 2000 метра. Населена единствено от монаси, които са около 2000, те живеят в 20-те манастира, 12-те скита и 800-те килии. В манастирите се съхраняват безценни съкровища на православието, стенописи, богата библиотека, мозайки и религиозни предмети. Църковното предание разказва за Света гора. Праведният Лазар, който някога бе възкресен от Христос, бил в това време епископ кипърски и усърдно желаял да види Божията майка, но се боял да отиде в Иерусалим по причина на гонението, което били повдигнали юдеите против иерусалимските християни. Затова по нейно собствено желание Лазар е изпратил кораб и тя тръгнала за остров Кипър. По този случай духнал силен вятър и отнесъл кораба в пристанището на Атонската планина, която в това време била припълнена с идоли. Щом се приближила до брега Божията майка, всички идоли с голям глас извикали: „Человеци, прелъстени от Аполона, идете скоро на Климентовото пристанище и посрещнете Мария, майката на великия Бог Исуса“. Народът, като чул думите на идолите, останал изумен и побързал да отиде на брега. Тя всичко разказала на хората за Исуса Христа. Много чудеса направила там Божията майка подир покръстването им. И възрадвана душевно казала: „Нека това място бъде моят жребий, който ми се дава от моят син и Бог“. Като казала това, Божията майка втория път благословила народа и тръгнала за остров Кипър. Първата забележителност в град Уранополис е така наречената кула на Андроникос, извисяваща се над пристанището на площадчето на града. Кулата е един вид охранител на градчето от векове. Построена е през 1344 година от манастира Ватопеди като защита от пирати. Следва посещение на свещения хълм на древна Стагира с уникална гледка към безбройните заливи. Тук е роден великият древногръцки философ Аристотел. Той се е родил на това красиво възвишение над морето, където е обучавал своят ученик Александър Македонски. В непосредствена близост е и планината Холомонтас, която наричаме Аристотеловата. Тя е изпълнена с невероятно разнообразие от растителност и билки. Аристотел е обучавал Александър Македонски да разпознава и използва билките, когато е болен. Отличното познаване на тези растения му е помагало да изследва и да описва растенията, които е срещал по пътя на неговите завоевания в далечна Азия, и да изпраща записки на своят учител. Мястото е в процес на реставрация. Много малка част от разкопките са разкрити, в това число една добре запазена агора, частни домове и канализацията на града. Филип Македонски разрушава Стагира при един от своите походи, но после я възстановява в знак на благодарност към Аристотел, който по това време е учител на сина му Александър. Сегашните руини са от различни епохи, включително от неговата. Руините може да не са забележителни, като тези в Коринт или Атина, но издадената двойка хълмове на полуострова осигурява монументални гледки към селцето Олимпиада, кръстено на майката на Александър Македонски. Всички, които посещават селото, се запознават с господин Димитрис и неговата сестра Лолудя, които имат 2 хотела и ресторант, известен с кулинарните изкушения. Добре дошли в Олимпиада! Притежаваме семейен бизнес от 1922 година. Всички ние сме бежанци от Мала Азия. Моят дядо отваря първото кафене – Кафенею. И от тогава не сме спирали да работим непрекъснато.
Сега имаме 2 хотела – Лиотопи и Германи, и малък, но специален ресторант. Препоръчен е като един от най-добрите в Гърция. Както казах, това е семейен бизнес, като в него работим родителите ми, сестра ми, съпругата ми и нашите деца. За гостите от България, поради изключителната близост, Олимпиада е възможна дестинация и само за уикенда. Пред самият ресторант е прекрасният пясъчен плаж с безплатни шезлонги и чадъри. И още нещо важно. Самите ние сервираме и ако някой има нужда от нещо специално заради диета, болест, алергия и други, приготвяме индивидуално меню. Предпочитаме нашите ястия да са по-семпли, тъй като смисъла, който влагаме в думата гурме, означава рецепти от нашите баби, оригинална кухня с екологично чисти продукти. Именно това предлагаме на нашите клиенти и, повярвайте ми, те остават много доволни. В това село основен поминък е отглеждането на елхи за Коледа. 90% от населението се занимава с това. Разсъдите са само на частни земи и осигуряват 80% от елхите за Коледа в Гърция, а последните години изнасят и за Кипър. От 50 години се развива този вид бизнес, като в началото са започнали 2-3. Частна организация, в която членуват хотели, ресторанти, местни производители на продукти. Чрез дейността на организацията местните промотират своята област не само като туристическа дестинация, свързана с летния туризъм и с поклонническия, а и като дестинация за алтернативен туризъм. Тук, в толкова малка област, има всичко и те могат да го представят на света, а целта е да се увеличи максимално туристическия сезон. През цялата година организират събития, участват на туристически изложения и канат журналисти от цял свят, на които представят прекрасната си природа, кухня и обичаи. Наблизо до Арнея има насаждения с роза дамасцена, но както ни казаха производителите, тя се отличава малко от българската заради различията в климата. Те са разработили специален продукт зехтин с процент розово масло, който се предлага в търговската мрежа за кулинарна употреба. Жените от селото са създали кооператив, нещо често срещано в Гърция, в който през лятото берат горски плодове и гъби, а през зимата правят от тях сладка и макаронени изделия с гъби и билки. Много популярна е траханата, която е зърнено изделие, ръчно правено с различни видове подправки и коземля. Чрез този кооператив 9 жени от селото, които са го създали, освен че подпомагат финансово семействата си, промотират и местните продукти. С бавни, но сигурни стъпки разширяват търговската мрежа и вече могат да се похвалят с износ в чужбина. Халкидики е най-големият производител на мед в Гърция. В планината Холомонта, с която е под защита на Натура 2000, се срещат над 4000 билки и е рай за производителите на мед. Събирането на мед е представено и като атракция за туристи. Арнея е селище с най-типичната архитектура на Халкидики. От 1990 година всички жители са задължени да строят или да реновират къщите си, използвайки само камък, дърво и да са в специфичният лилав и жълт цвят, характерен за града. Така е запазен обликът и традиционната етнографска визия, която привлича все повече посетители за еднодневни и многодневни екскурзии. В градчето Арнея един от най-популярните ресторанти е Бакацианос, чийто шеф, готвач и собственик е Димитрис Полизос. А ако се притеснявате от езиковата бариера, в Бакацианос работи и приятелката на шеф Полизос, която е българка. Тази специална част от Халкидическия полуостров е областта, граничеща със Света гора, и Атон е нейн символ. Известен като Третият ръкав, това е прекрасен къс земя, в който има всичко. Море, многобройни плажове, красиви заливи и малки острови, кристално чиста синя вода, златни равнини и зелени планини.